Как ще кажеш, представям Жигула влизане в багажник, Динко се казвам. Представям Жигула влизане в багажник, аз съм Динко. Ето вижте как става, кажи. Ето вижте как става. Така, лягани. Ама обратно по-добре, бе, къде по... по гръб, бе, как... По гръб по-добре, бе. По гръб? Няма да се взема в тази тук. Ще се вземеш? Ето тук краката между джантата си ги умахни. По гръб, по-добре по гръб. По-добре. По гръб. Абе, така, не е добре. Обратно се обърни, бе. Обратно. Ще се намърта целия раща, виж. Абе, ще изпиря. Тук ще дома. Давай. Ей, това ти е играта. И полягам, кажи, тук ще спа, има возът, кажи. Полягаш главата, ето тук. Ай. Пак ще отворите, бъде. Давай, чакай, първо кажи, тук е моят дом, кажи, спа си возът, ма. Тук е моя дом, спаси возят. Засмей се. Легни така на багажника, още спиш, разключите. Ето го Динко, това е неговия дом. Абе, не дей затваря до края, затвори и пак отвори. Ма трябва да си дадеш главата тук, че ще удара. Абе, така бе, виж ме души. Добре, аз ще кажа, чакай малко, виж. Е така е, дай. Е така. Е така. Отвори бе! Баб Георги! Чакай! Не! Чакай! Баб Георги, задушавам се! Баб Георги! Задушавам се! Ето го е! Ето отворихме тък Ето Костена. отворихме те, бе! Няма и минута Костена то. Няма една минута, бе! Няма една минута, то отворихме, бе! Верно ли си задуши, Динко? А? Задуши ли се, бе? Честно ли, бе? Сега ще влия. Сега ще влия, да видиш. Тук се души, бе. Колко кащаш, бе? За какво кашлиш, бе? Казах, и на минута не минава, бе. Нали така беше уговорката? Излъгахме ли те? Еми тогава? Доволен ли си? Динко, доволен ли си? Динко, доволен ли си? Кажи на Погледни,